Булевард Хаджи Димитър Сливен е в такова състояние от 2009 година, когато започнаха дейностите по подмяна на водопроводната и канализационна система в града по програма ИСПА. По-късно проектът беше спрян за проверка на извършените работи, а улиците останаха разкопани. Вече близо 3 години тази улица е сериозно изпитание за живеещите около нея и за шофьорите с сериозната си запрашеност и големите дупки. Страшно колите. Чудесна. Беше ли необходимо? Естествено, да. Вижте какъв прахоляк е. Лошо е разбито, тук толкова много автомобили минават. Това асфалтиране не е окончателно, разказаха от община Сливен. Предстои да завърши проверката на подземните комуникации, а след това са възможни частични разкопавания. В момента възстановяваме само в основните пластове пътна конструкция и бетонизирана основа. Асфалтирането се извършва със средства, които са заложени в капиталовата програма на общината. Те се отнасят към интегрирания проект за водния цикъл, казаха още от общинската администрация. Сливенски вести.